Здравейте! В този урок ще научим как да създаваме предизвикателства на база на готови идеи в каталога на DEED. Каталога на DEED е място, където имате готови шаблони за предизвикателства, които може директно да преизползвате в вашия канал. За да създадете идея за предизвикателство на база на каталога, първо се уверете, че се намирате в канала, за който искате да създадете предизвикателство. След това отидете до бутона "Разгледай каталог". При натискането му се отваря каталога с всички готови идеи за предизвикателства и е необходимо да отидем на връзката "Училища", за да заредим готовите идеи, предназначени за училища. Тук, в този каталог, може да разгледаме всички налични готови идеи. Те са създадени от екипа на DEED и също така са споделени от училища, които използват платформата в учебния процес. Нека разгледаме и си изберем едно предизвикателство. Например, ето това. Кои са твоите приятели? За да го разгледаме, натискаме или синьото бутонче, или някъде върху самото предизвикателство. Отварят се детайлите на предизвикателството. Може да разгледаме условието. Може да разгледаме основните параметри на предизвикателството, които са само за ваша информация. Те не се показват по никакъв начин. Ако желаем, може да го препоръчаме или да коментираме върху предизвикателството. А ако желаем това предизвикателство да го отправим към членовете на нашия канал, избираме бутончето "Персонализирай" и пусни. Предизвикателството вече се намира под нашия канал. Може да сменим който искаме от готовите текстове и параметри на предизвикателството. Може да сменим типа на предизвикателство, да не е снимково, да е видео предизвикателство, заглавието, текста. Може да сменим точките, разбира се, да сложим награда, снимка на наградата и непременно трябва да зададем крайна дата за участие в предизвикателството. Нека да изберем такава дата. Нашето предизвикателство е готово за публикуване. Получаваме потвърждение, че предизвикателството вече е активно в нашия канал. А за да го изпратим на всички членове на канала, по стандартният начин натискаме бутончето "Предизвикай всички в този канал". Ако желаем, може да добавим лично съобщение към членовете на канала, след което натискаме бутончето "Изпрати". Сега вече това предизвикателство, създадено на база на готова идея от каталога, вече е активно. Можем да проверим, като просто отворим нашия канал и може да се участва в него на бутончето "Включи се и ти". Благодаря!